педалите, пляс, пляс, педалите, водно колело. Чуваш ли го? Първата ръка. Ките, пляскат с цубашките, водно колело. Ето и русалките, най-били руски. Водно колело. Ау! Пляс, пляс, педалите, водно колело. Пляс, пляс, педалите, пляс, пляс, педалите, водно колело. С камера ли? Ау! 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 Да не се удавиме в това море. Удавиме, няма да се даваме. Ти се заметне. Клип. Да. Вот, на здраве, на здраве. Стига става соба, мини на ракия. Аз съм на ръки и сол. Здраве, На здраве и на всички, които ни гледат. гледат и снимат. Здраве! Ау! Лапай, лапай гърлото, водно колело. Хо-хо-хо! Как се спира? Спираме, карай се, овече. Пусне автото.